Лоша позиция за директна стрелба. Всичко това става в 60-та минута на срещата реванш. Най-сетне възможност, макар и от статично положение пред ЦСКА. Какво ще избере? Трикът, центрирана топка. Валентин удари гол! Гол 1-0 за ЦСКА! Гол в 60-та минута! Тогава, когато става трудно с игрови действия да се прекърши съперника и идва ред на статичните положения. И шансът бе този път на страната на домакините. Браво на Валентин Илиев! Аплодисменти за Елген Трика. Стана дума в нашия коментар, че Валю Илиев е голям боец. Ето го заученото положение. Ето е хлъзгавата топка, която стана невъзможна за Ведран Руния. Гол, който дойде точно на време. Сега има достатъчно много време. Сега вече идва ред на морално-волевите качества. Сега идват, вярвам, онези български минути в Борисовата градина.